Закуската от 8 е до 10. А сега е 8 часа и половина и нещо вече, 9. Добре, ще закусим, нали имаме задача да изпълняваме. Трябва да отидем на Триград, на Ждрелото, на Дяволското гърло, утре на конете на конната езда. Утре какво има на този Триград? Какво има на този Триград? И как бе, това е едно от най-интересните места в Родопите. Триград. Триград е Ждрелото. На какво е това? Виж, тук е скрили макет. Защо се служи? Тук не е ясно. Виж какъв е деликатски его басейн отзад дето. Ето чакаме да се стопли. А той е вътрешния. Виж как е комплексът. Виж как е средата. Какви камъни имало. Виж как е средата. Те явно са го променили. И тук е много борово. Но това е съвсем по-различно. От предна страна си е същото. Защо се го скрие това макет тук? Не е ясно.